Наркотици! Сами шмъркай, докато не си умрял. Сами няма да излезем от тук живи. Не ме вескам Бога! Давай, шмъркай на вода. Задръж го повече. Не, задръж го повече, задръж го повече. Давай, като има, бе. О, е така, хубаво. Хубаво да стане на човек. Взетам го! Бият ме! Вътре в камена, бе. Тук е. Чакай, чакай. Себе на образованието! Себе ми на образованието! Дали е ба! Не заключвам се в гардероба. Махни си. Какво искаш да вземаме? Ми взимай, да. Може наркотици? Като има наркотици да момче царят. Брат, просуми. Сами! Моите наркотици! Дай ги! И това, и... Както говорим така... Ай, тъпото негърче, брат, какъв изрод си ти, бе, неща си ти добре, моля ти да се спрем тебе, цялата ти еврейска фамилия. Остави да.